Здравейте и добре дошли в следващото видео на играта I'm Scared, в което днес ще продължим самата игра от миналия път, където седнахме, и той е до компютъра в играта, който не знаме какво трябва да направим. Сега, първото нещо, което ще направим е да вземем този ключ, който е за офиса. Ще отидем при офиса, защото това ми го написахте в коментарите, ще го отворим, ще вземем този, какво беше това, кътър, нещо като някакво нощче, и ще го сложим, чай, ще през това, не, казахте през, как, някак си влязох тук, няма с никакви някаква ста. Казахте да го сложа в бокука, който е точно тук. Ето го ни окошчето. Добре, the cutter is now in the trash. Сега е в бокука. И това, което трябва да направим, е да рестартираме играта отново, да излезем отвън, да вземем нощ, да срежем жичките. Така че това ще направим точно сега. И сега вече сме отвън, ножа е точно тук. Ето го. Тая музика имаш ли я преди? Няма си такова. Добре, как го вземем това. You picked up the cutter, взехме нощчето. Сега да избягаме от тази страна. Някъде в далечината, може ли го видим? Най-вероятно не. Да срежем тези... Какво беше това? Use the cutter. Добре, срязахме ги, което би трябвало да означава, че по някакъв начин тока и вътре е спрял. И няма познайте какво трябва да направим отново. Да рестартираме играта. Ту ни отново, обаче... Този път няма ток. Чува се някакво дишане. Сега някакво правим тука. Добре. Да се оглеждаме. Ус. Моля, някакви шета се чуят, някакви се търкалят. Добре, това не ми хрест. Знаете ли какво? Отиваме просто... Добре, компютър някакво правим. Това е много напрегнато. Не знам да... Някой чу... Просто трябва да... А, здравей. Това е просто стена. Добре, най-вероятно да пуснем това. The power is back. Добре. Това беше една от най-гадните ситуации, в която съм се намирал до сега в играта. Чувах се някакви бутилки да отпадат или някакви такива. Някой да бута някакви предмети в продукти, положен в самия магазин. И някой дишаше много тежко. Това най-вероятно беше самата... Тя или нещо такова. Може да съм я пропуснал, някакъв е възможно е. Но сега това, което направим е Data sent to I'm Scared. Чай, пратили сме датата на I'm Scared. И сега какво трябва да правим? Папката е точно тук. А, и миналия път забравих, един файл беше на десктопа, не в папката. My last will, може да го прочетете, ако искате. Ето го и него. To the one's playing, it is time. Какво е това? Са много думи в едно изречение и няма никакво разстояние между тях, така че трябва да ги прочетете много бавно, да разберете с какво става въпрос. Но сега проверим папката, защото може да има нещо ново. 21 юни, enter a great place и to do list. Това вече го видяхме, но Enter a Great Place е нова папка в която, чай, инструкция 1 от 26. It's really fun, but you're reaching a point of no return. Please stop, I don't want to die, I want to help you. Много е забавно, обаче достигаме някаква точка, където вече не може да се върнем. Моля те, спри, не искам да загина, искам да ти помогна. И някакво YouTube видео, няма нищо друго тук. Така че нека да го видим. Сега това го пускаме и да видим какво е видеото. Добре, чай. Спокой се, значи. 17, 7, 9... Окей, това трябва да го запиша. Не ми изкачай! О, добре. Сега, пускаме го на много, много бавна скорост. Ще записвам... Не знам, някъде трябва да записвам. Първото е 17. Значи... Добре, ще го записвам на този екран. 17... Другото какво е? 7, 4, 9. 17, 7, 4, 9. Добре. След това 15, 9, 15, 9, след това 15, 9 и след това какво е? Чай, върни малко. 15, 9, 17, 13, добре, 17, 13, 17, 29, окей, това е много интересно какъв кошт е това. 17, 29 и друго има ли? 2. 13, 1. Мисля, че е това, да, и тук започва да вика. 2, 13, 1. Добре, нека сега да го затворим това, защото майче не трябва. Try asking me this. Това аз нямам никаква идея какво е. Започваме. 17, така, какво е това? Т. Ага, трябва да го направя на думи. 17 е Т. Добре, след това е 7, което е А. След това е 4 и 9. Най-вероятно ще е, за сега е ТАК.
4, 9, тейк. Добре, се това е. 15 и 9, тейк ми, предполагам, че така ще просто го пиша. 17, 13, 17 е Т, 13 е. Take me to... Интересно ми е 20 какво е. To the най-вероятно ще е. Take me to the... 2, 13, 1. 2, 13, 1. Take me to the door. So, буквално ето това излезе. Сега ще ви покажа, се опитам по такъв начин. Това са числата. И текста е Take me to the door. Може да има от два пъти 13, мой съм ги пропуснал, възможно е. Но закарайме, т.е. закарайме до вратата. Предполагам, че ще трябва да отидем до вратата. Сега това тук го затваряме. Къде ще ни пусне този път? Дали ще е в апартамента? Добре, здравейте. Exit, мога ли да изляза? I need a heart, да, отново ни трябва сърцето. Station key. Аз тук мога тя? Чакай, не. Исках взема сърцето. Не, не, не. Окей, благодаря ти. В момента имам почти всички ключове и мога да ходя навсякъде, може се каже. Плок, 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 плок. Добре, вземе сърцето. Дай ще ни изкълчи от нещо. А, то просто взе от играта. Добре, нека им за някакъв файл, ако има. To do list, revolver, т.т.т.т. И нищо друго няма. Ами, нека пуснем играта отново. Този път е бял. Hello, do you know my name? О, не, чай. Кое име трябва да напиша? So, дали трябва да е her? Успях ли? Бъри her. Трябва да заровим. Чай, това не го показва вече? Диент. Не, това не е края. Иван Заноти. Ей, ти го имете. Добре, най-вероятно не го трябва да напиша. Надявам съм предсакал нещо в мен, защото ще е много тъпо. Добре, чай, отново сме тук. Странно, защото тук е, отново ще го взема. Добре. Нека поеме отново. Ще излезе името Иван Занотти. Нека го напишем. Иван Занотти. Не, ето така. Заноти. Окей. Okay. That's not possible. Това не е възможно вече. Чай, какво? Как? Някакъв файл да не пропускам. To do list. Тъй. Не. Това е... Не знам. Един последен опит правя да разбера какво трябва да направим. Добре, значи, това, което каза... текстовия документ е закараме, т.е. да, закараме до вратата. Значи това е вратата. Трябва ни сърце. Откъде може да вземем това сърце? Защото като вземем това сърце, което е долу, играта силно рестартира самия край, който вече направихме и... Добре, значи мога да ходя в на нивото, където е... Какво беше? Не метрото, ами другото. Добре, значи тук не трябва да идваме, защото вече го направих около два пъти, три пъти. Добре, тук няма нищо. Това е Use Station Key. Нека дойдем тук. Да проверим какво трябва да се е променило. Когато отидем в метрото. Да. Това ми е ясно. Тя неща вече ги взехме. Но тук има стена, просто няма как да отива никъде. Вече е много забъркано. Аз съм объркан. Дайка ми насам. Тук нищо няма. Добре. Закарайме до вратата. Какво означава това? Нека видим, ако тук нещо има. Тоест тя вече съм ги минавал, ма... Не, няма нищо. Музиката спря. Защо? Нека да пробваме нещо друго. Добре. Вземе сърцето, играта крашва. Сега, изчаквам малко. Цъкаме play. Сега ще им даде... Hello, do you know my name? Нека да копираме take me to the door. Пробваме това, ако става по някакъв начин. So, take me to the door. Окей. Okay. Maybe you miss it. Don't... Чай, какво? А, сега стана. Много добре. Ами, пише, че иска неговото име. И единството, което сетих като някакъв нов текст, който имаме, е този, който получихме. Закараме до вратата. Явно това е вратата, която не мога нищо да правя с нея. Това какво е тук? Някакви тръпи, машини, които и... Не мога натисна. Така пе вода. Така, тук... There is a hole here. Къде има дупка, брат? То няма дупка. Добре, се знаеш.
Нека огледа какво насам. Да, някакви тръби има. Вода капе, насам какво е това. Някаква порта. Добре, портата е заключена. Много вода капе. Това не е хубаво. Портата е заключена, сега ще има най-вероятно... Че, а това беше капката, това ми оплаше. Насам мое да ходим... Здравейте, здравейте, какво е това тук? Прес? А не, чай. Какво си ти? Тук не мога минем по никакъв, значи това е някакъв газ, дето се спуска. Пайпс? Ей, значи ние сме върнали тук, някакви тръби. Значи, не, оф, тук се върнах, майко. Да продължим обаче напред, така, тук има нещо, тук има още нещо. Трябва ще я видим някъде тук, възможно. Много, много възможно. Кое е това? Активирал го. Уу! Активирахме... Тя... Майко, това е супер шумно, ме дразни. Добре, да. Чай, тук няма нищо. О! Здравей! Do you want to... Искаш ли да? Издай някакъв звук просто с това. О, майко! Ти гадоря така. Добре, явни сега ще се върнем. Взехме... Кво взехме? Някакво колело ли? Не знам какво взехме. Чай, тук имаше дупка. Добре, нека го сломим. Used Valve A. Ще трябва да съберем още три ли, защото чай, тук има една порта. Ясно. Добре, ще трябва да съберем още две на това тук. Значи трябва да ги радоме. Добре, но това ще го направим в следващото видео. Благодаря, че лех това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, забравя, оставете много голямо харесване. Да се бъде снят Харибо и да ударите камбаната, да ви праща нотификации всеки път, като качвам видео. В следващото видео на I'm Scared в Озон BG може да спрете кода Хари 19 за 10% отстъпка. Довиждане!